Здравейте! Днес ще чета Йоан 3.8, където се казва: вятърът духа, където се иска. И не знаеш откъде идва и на къде отива, така и всеки, който е роден от духа. И Никодим в отговор му рече: как може да бъде това? А Исус говори: ти си зрелив учител, не го ли знаеш това? Всъщност, къде е Никодим може да намери отговора на този въпрос? Някъде в Стария Завет, защото те тогава са имали само писанията и пророците. Аз намирам един подходящ текст в Езекил 36 от 25 до 27, в който се казва: тогава ще поръся върху вас чиста вода и ще се очистите. Ще ви очистя от всичките ви нечистоти и от всичките ви идоли. Ще ви дам и ново сърце, и нов дух ще вложа вътре у вас. И като отнема каменното сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце и ще вложа духа си вътре у вас и ще ви направя да постъпвате според наредбите ми, да пазите законите ми и да ги извършвате. Амин. Скъпи приятели, когато четете Божието Слово, преди да започнете да го тълкувате, бъдете много внимателни, за да не сбъркате. Четете добре кой с кого говори, в кое време говори. Просто го изследвайте много внимателно, за да не го разтълкувате грешно и да не подведете някой. Насърчавам ви.